Здравейте, приятели! Привет от моята радостна кухня! Супите са неизменна част от менюто на моя дом и затова днес реших да споделя една от моите любими. Винаги когато пълня тиквички, вътрешната част, след като я издълбая, я прибирам в купа и след това с нея приготвям крем-супа. Любимата ми крем-супа от тиквички. Затова и днес реших да споделя нещо, което много обичам с вас. За днешната супа ще ни трябват тиквички, една глава лук, около 50 грама масло и прясно мляко. Моркова, копъра и готварската сметана ги ползвам за презентация и за финал на ястието, за да е по-красиво и по-добре изглеждащо. Лука го нарязвам на ситно. На купчета, не много големи, нарязвам и тиквичките. Тъй като сърцевината на тиквичките е малко по-жълта, за да има цвят нашата супа, ще сложа и една цяла тиквичка с кората, за да може да отцвети супата. Направо слагам двете тиквички, тъй като се сварят и без това ще и като омекнат, ще се свият, а и да има повече порции. В тенджера слагаме маслото. Слагаме лука. След като лука започне да става леко прозрачен, изсипваме в тенджерата тиквичките. Развъркваме лекичко и добавям мъничко вода, малко, за да може тиквичките да се посварят, да омекнат. Слагаме им едно капаче, за да могат да се задушат. Докато чакаме тиквичките да се задушат, приготвяме си морковчето, което трябва да направим на чипс. Тези прекрасни шайбички от морковчета, преди да ги сложим на топло във фурната, ще ги овкуся с малко черен пипер, малко сол и малко пушен пипер. Малко пушен пипер, червен. Ето така да ги размесим хубавичко. Винаги когато ползвам хартия за печене, преди това лекичко я намачквам. Ето така. И сега, ето, подреждаме нашите морковчета, които трябва да станат на чипсче. Тъй като много често съм на път заради професията ми, винаги имам предпочитания, когато се прибера в къщи, да мога да сготвя нещо бързо, но да е и вкусно и да е така все пак интересно. Харесвам ястията, които стават бързо, с не много продукти, които не отнемат и много време за правене, защото наистина понякога липсата на време е често срещано явление при мен. Готови са нашите морковчета. Слагам им мъничко, ето така ги поливам с помаче, тъй като аз екстра върчин не консумирам. И е време да ги слагаме във фурната. Творческият процес не трябва да спира, за да става всичко бързо и затова докато тиквичките са на котлона, морковчетата в фурната, ще си приготвя и копър.
Много хора за крем супата от тиквички използват мащерка. Аз лично я обичам с копър и то даже малко повече обичам да слагам. И другото, което е интересно, тази супа може да се яде и студена, и топла, въпрос на личен избор и на предпочитания. А може би трябва да сложим и една червена точка и да споделя, че тази супа върви много хубаво за мезе на домашна ракийка. Ако искате чипса да стане равномерен, може да си поиграете и да го обърнете. Няма да отнеме много време, но пък резултата след това е по-добър. Тиквичките вече са завряли. Сега е време да включим пасатора в действие. Преди това слагам малко сол, 1-2 лъжички. Зависи от това колко тиквички сте сложили да приготвите. Слагам малко черен пипер и много малко от копъра, който сме нарязали вече. Готови сме, пасирали сме тиквичките. А в случая прясното мляко ни е за да разредим супата. Може да прецените каква гъстота бихте искали да е всъщност тази супа, но все пак не забравяйте, че това е крем супа и би трябвало да е малко по-гъстичка. Ако маслото ви е малко, също така може да сложите и малко масло. На мен това масло за това количество тиквички 50-60 грама ми е добре. Не обичам да ми е много мазно. Моята крем супа е вече готова. Няма 30 на минути. Хареса ли ви, скъпи приятели? Ако е така, сложете едно палче под видеото и не забравяйте да се абонирате за моят кулинарен канал Радост в кухнята. Днес реших да сервирам моята крем супа в този прекрасен съд. И не защото съм народна певица и съм свързана с българските традиции и обичаи, а защото смятам, че храната може да бъде поднесена в стария сервиз от баба или от мама и тя да е не по-малко вкусна, когато е направена с много усмивка, радост и любов. Така че, скъпи приятели, не бързайте да изхвърляте старите сервизи. Сгответе нещо в тях и ми изпратете снимки. Аз ще съм тук и ще ви чакам. До скоро!